И здравейте на всички! Аз съм Димоплей FatalBG и да, значи това е клип. Отдавна не съм качвал, за което адски много се извинявам, искрено много ви се извинявам наистина. И това не е какъв клип, това е клип, в който правя теглянето на giveaway на Minecraft Premium акаунта. И да, значи и много ви благодаря за тези 111 сабскрайбъра, надявам се да продължавате да сабскрайбвате. Видях няколко коментара хейтърски, които пише този тапак ви лъже, но няма да ви излъжа спокойно. И да, значи сега когато изтегля коментарите са 80, не знам защо ми за тия спамерски работи, така. Значи коментарите са 80, преброих ги преди малко и сега ще напишем 80 и generate, тегля ги по ред, смисъл от долу нагоре броя и да, 56. Сега, значи, обаче, от тук ще почна да ги броя надолу, защото така, нали отдолу нагоре е по-бавно. Значи така, отдолу почвам направо. Значи 56 беше, нали? Да, така 56. Виждате, много са коментарите, така ето, значи сега почваме 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. 5, така. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Чайте малко само да видя нещо, че нещо се обърка. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. 46, 47, 47, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56. И да, честито, тук на това запиши се Иван съм, както и да е. Честито Grounded. Да, честито Grounded. Така. Значи за всеки случай ще ги проверя отново. Значи за сега печели Grounded BG или как беше. Така, ще ги проверя отново. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 40, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 54, 55, 56. Да, извинявам се за грешката, пребрязвам един в повече и да. Алекс Димитров, честито на тебе, че ти печелиш премиум ацицето. И да, честито и сега ще трябва да пишеш на скайпа, за да си го получиш. Скайпът ми е... Къде да ви го въведа, да ви покажа... Тук ще го видя. dimo.kanev3. Това ми е скайпа, ще бъде долу. Не, няма да бъде в описанието, днес ще го видите. Това ми е скайпът Алекс Димитров. Намерим в скайпа и ще си получиш премиум ацитето. И това беше от мен, надявам се да ви е харесало и отново честито на победителят. И да, това беше от мен и чао.